Както вече знаете, вчера Кубрат Пулев стана европейски шампион по бокс. Това се случи в Хамбург, Германия, в емблематичната зала, където Пулев преди 2 години беше победен от Кличко. Сега златното момче на бокса направи голямото си завръщане. При нас е специалният пратеник на Нова Богомил Багрозев, който буквално преди има няма час, час и половина се върна в България. Който не е спал цяла нощ. Да. Ни донесе, здрасти, ексклюзивно интервю с Кубрат. Да, ексклюзивно интервю с Кубрат, ексклюзивно интервю с, правихме с световен шампион Тайсън Фюри. Само да кажа, че всъщност Кубрат стана днес европейски шампион. Защото след полунощ реално му завърши матча. Така че пресно, прясно е неговата победа. Изключително силен матч, изключително атрактивен. Така, наистина бой на титани в тежката категория. Матч, в който така горе-долу можем да обобщим, че през цялото време Кубрат водеше и беше така водещата сила в този матч. Макар че имаше един много критичен момент, деветия рунд, много в който... Много спорвано е било. Да, там Чисора, който беше на път да отиде в нокдаун в края на осмия рунд, в деветия някак си се върна в матча и атакува, да, много, много сериозно. Кубрат и Кубрат тогава понесе доста сериозни поражения. Между другото, лявата му скула е доста подута. Това виждали са на интервюто? Зависи от ъгъла на светлината. Не се вижда чак толкова добре, колкото на живо. Веднага след матча, разбира се, тя още не беше оттекла, не си личеше така сериозно травмите. Но пък неговият опонент сега такъв е спорта, но той отиде в болница. Разбрах, да, че след матча са го закарали в болница. Какво е състоянието? Да, между другото, аз единствено го засекох съвсем случайно пред залата, когато той излезе и отиде, и успях да го снимам. Отиде в линейката заради сериозен отток, доколкото разбрахме от организаторите, е прокървил дясното му око. Това вече горе да се случва в края на матча, но Чисора, след като не успя да вземе преимущество в деветия рунд, тотално вече загуби сили. И Кубрат беше ясен вече по победител. А беше атмосферата в залата. Много ми е интересно. Ние гледахме матча, нали, от... Взривяваща. Телевизорите. Ама какво усещаме в самата зала? Ами, публиката каква беше? Публиката беше разнородна, но българите са много сърцати. Много силна гитка. Отново заглушаваха всички останали. Много, много така, много голяма атмосфера. Със сигурност това е нещо, което помогна много сериозно на Кубрат. Ти къде беше? Аз бях на... Как ви кажа? Ето тук е. Вие сте на ринга, аз съм тук. На 2 метра. Да. Много близко и в общи линии всичко се виждаше. Много сериозен матч. Не трябва да бъде така подценяван Чисора, защото той е сериозен опонент. Мила родина се чува. Това е българските фенове пеят с Кубрат. Това е, да. Ма кога, преди или след? След матч. Ето вече той вече с пояса се вижда. За него това беше много важна победа, особено тая е емблематична за него зала. Да, залата е емблематична, защото загуби в тази зала от Кличко, но за него това беше въпрос на дали му продължава кариерата или не. Защото все пак за бокса той вече не е на... не прохождате първа, вече натрупал години. И ако сега беше загубил този матч, може би това ще да му е края на кариерата. Разбира се, можеше да продължи, нали, има варианти, но като цяло такива две тежки загуби ще да му се отразят много зле. Интересното е, че на този матч дойде световния шампион Тайсън Фюри. Той го наблюдава. Да, той е приятел по принцип на Чисора. Аз говорих и правих интервю с него преди матча. Той каза, прибираме се след това, като Чисора бие, защото той беше категоричен, че ще бие, и ще пием Дон Периньон в хотел и страшен купон. И аз го питах, някой се е развалил схемата. Правите, какво падна, и той каза, ще взема една вода и се прибирам в хотела. А кажи за този скандал, дето е станало по време на меренето. По време на меренето стана страхотно меле. Между другото, всички коментираха, че такова нещо почти не се е виждало в бокса. Едно от момчетата, което от обкръжението на Кубрат, хвърли бутилка по Чисора. Той в първи момент буквално не разбра какво става, но започна да го търси. И оттам нататък, като развързан кон, подивял, започна бутал храни собствениците на промоутърската компания. Един от братата Заварланд беше избутан. Крещяха немци, беше страшно. Да, той гонеше въпросното момче Александър и това продължи и в кухнята включително.
там стана също страхотно мере. Кале Заварланд каза пред нас, че е имал разбит нос. Ние не сме го видяли, защото е някъде навътре било в кухнята. Там охраните ни блокираха нас и ни изтласкаха. Но този човек разхвърляше охранители, огромни мъже, като... Как ти ви кажа? Какво си беше подготвил за Кобрат Пулев? Ами, той си беше подготвил пък друга изненада. Явно изненадата от българска страна му осуети плана, но той беше приготвил по време на интервюто, което правихме с него след този екшен. Той извади един огромен изкуствен пенис. Като подарък. Да, каза, че това е подарък за Кобрат. Е, сега може да си го ползва със здраве, той не е успял да го... Да, остана си при него, между другото. В неделя след обед хубаво започваме. Започваме. Да е жив и здрав. Доста вулгарен, между другото. В разни интервюта беше говорил цинизми, които няма как дори да ги кажа в момента. Но той... Това му е запазена марка на този часор. Да. Той е не за първи път удари Виталий Кличко преди наплюва Луев. Този, който беше тук и Владимир Кличко също така с вода на терена. Да, точно така. Сби се с Дейвид Хей по сходен начин, само че не продължиха в кухнята. Това си мой стил явно. Това е разликата. Еми нищо, сега ще се поправи. И да, но сега си взе полука и в общини при него горе-долу са така нещата. Събра си подаръците и ще си събира и багажа най-вероятно. Неговият треньор каза следното. Надяваме се той да се, нали, той е силен, ще продължи напред да направи няколко по-леки матча и се надяват на реванш с Кобрат. А пък Кобрат си каза с две думи. Първият, между другото, човек, с който си размени две думи, беше световният шампион. И аз го попитах какво е говорил с него. Той просто му каза, че му е казал поздравили се с един друг и му казва да бие Владимир. А пък Фюри каза, че като нищо може да се изправи срещу Кобрат, ако, той каза, като бие голямата риба, изпържи голямата риба, Владимир Кличко. Преди това обаче ще пие една студена вода, нали така? Не, Фюри не. Фюри няма да пие, но Чисора ще пие една студена вода. Добре. А, да, той ще пие, да. Всъщност права си, да. Беше... Защото той е изпил с нощи. Няма подаръкам празник. Да. Добре, благодарим ти много. Сега ще видим твоето интервю с Кобрат. Той е всъщност веднага след като става шампион, нали така? Да, едното интервю е на ринга. Първият момент, в който приключи матча, а след това направихме допълнително интервю, което той всъщност каза, че е допуснал доста грешки в този матч. Ще си вземе поука, но наистина е поработил върху това да бъде по-балансиран, да си слуша треньорите и да внимава в играта. Само да кажа, че имаше случаи, в които той наистина може да започне серия по него, но аз го видях, че той се въздържаше, защото рискува, когато емоционално подходи да започне серия от удари по противника, да се открие много сериозно и там да понесе. Кажи само преди да пуснем интервюто, какво си ни донесъл? Донесъл съм ви само да ви покажа, това е официалното списание, всъщност, което бяха направили за матча. Като игрален филм, изглежда плакат на игрален филм. Да, еми това е част. Този бокс вече е доста шоу. Добре, а това е моят автограф от Кобрат. Е, сега да ни дразни вече. Добре, сурово интервю, в смисъл не е обработено в ефира ни сега. Бумил се върна, всъщност, пак казваме. Първото интервю на Кобрат. Първото след матча, след победата. Какво каза всъщност на Фюри накрая? Казах му, че трябва да бие Кличко. И след това ще видим. Покади ли го на среща? На ринг. Не съм го поканил, но нямахме толкова време. Кажи ми, който беше най-критичният момент, какво можеш да кажеш за деветия рунд, когато Чисора, като че ли, да е... Да, влезна хубав удар. Нормално е сега. Иначе България ще кажа, той беше много слаб противник, нали, знаете нашите критици, но мога да кажа, че да, имаше такъв момент, имаше отделно момент, в който така горе-долу попрекалих малко с седенето в клинч. Но мога да го дам на това, че пак така се случи. Така се случи, че дълго време не съм играл. Критичен ли? Критичен ли беше това деветилът? Да, определено беше критичен. Ако беше попаднал още един удар, не се знаеше. Постоянно знаете, че той е противник, който обича да пресира и мога да кажа, че наистина беше неудобно, но определено бях и по-добре подготвен физически, по-добре бях подготвен тактически, по-добре сами като цяло.
няколко нива съм над него като боксер, като цяло, което го казах и преди матча. Разбира се, оставам критичен, защото можех да играя много по-добре. Можеше така да играя, че той да не завърши матча. Но предпочетох да не рискувам. Пак ви казвам, че така се случи, че така се случи да се избере противника, че доста време от последния матч минаха горе-долу към 6 месеца. И това не качване на ринга си оказва влиянието, това е несигурност. Отделно, нали, все пак сериозен противник, срещу който не трябва да се рискува. През цялото време от тъгъл ми казаха защита, не бързай и така. Моменти, в който съдята проспиваше доста от миговете, от нечистите удари, но пак всичко е доста относително. Това е профи бокс и не можем да се сърдиме на никой. Имам болки тук от тази страна, но смятам, че се справих с основното. Още един път ще кажа, можех да играя много, много по-добре. И физически бях подготвен, но другия път. Ще се отиде в болница, разбирай. Ами определено понесе много сериозни удари през цялото време. Лявата ми ръка, виждате за какво прилича, кокъл е просто подут. На няколко пъти го видях, че е в нокдаун, от ляв прав. Но при условие, че знам колко опасен противник е, точно когато е в нокдаун, може да направи изненадваш удар. Затова мога да ви покажа ръкавиците, които са в съблекалнята. Те са горе-долу като зимни ръкавици за ски. Така че пак имаше проблеми с ръкавиците. Преди матча сменяха се, поръчваха се от Англия. Това са нещата, които не знаете. Аз трябваше да игра с ръкавици, които са произведени специално с българското знаме, но предпочетох да игра с тези, които и той играе, защото са доста по-твърди и по-сериозни ръкавици. Взеха твоите песни за излизането и ACDC. Какво става там? Нямам представа, за мен това не е толкова важно. Следващия път, когато направя мач в България, ще излеземе с съвсем друга, с съвсем друг тип песен. Кале Заверман каза, че е много вероятно другия ти мач да е в България. Да. И за нима говорите ли мач? Не. Нека се насладиме на победата, защото трябва да се наслаждаваме на всеки един миг и трябва да бъдем доволни от това, което имаме. Не? Да не искаме още и още и още, да не бъдем алчни. Успех, да. И бързо възстановяване. Благодаря. Няма от какво се възстановяваме.